Творческа среща събра в навечерието на най-българският празник, Деня на славянската писменост и българската просвета и култура, ученици от Търговската гимназия и членове на Дружество Български писател в Морското казино в Бургас. Близо година в гимназията се реализира европейският проект «Успех» и част от него е работата на клуб Шахерезада. Поетичното име, спомен от детството на всеки, е обединило ученици от различни класове, за които словото е начин да изразят себе си, проблемите, радостите, живота. Разказваческото изкуство, което трябва да владее всеки, ще ги накара да бъдат малко по-добри хора, защото в край на кращата разказването е един хуманен акт. Кръстили сме си клуба Шахерезада. Децата много не го харесаха. Искаха да бъдем разказвачите или нещо такова, но за сега това е работното заглавие. Има време, ще мислим още. Истории за родния край, семейни истории, любовни драми споделиха с творците и с съучениците си прохождащите разказвачи. И всяка една от тях бе истинска и вълнуваща, защото е част от живота им. Събрал ги в клуба по интереси. Много е важно един човек да може да си борави добре с думите, с словото, да може да разказва. И това се учим през тази година и това ме привлече в клуба. Разбрах как наистина мога да напиша една история, в която всички хора, които ще да бъдат заинтригувани, обогати познанията ми относно български език и литературата и обогати и самата мен като човек, живеещ в България. Научих много неща относно нашия свят. Зад всяко велико произведение стои една добре разказана история. Това бе единодушното мнение на бургаските творци и младите разказвачи, които бяха категорични, че тази среща е само началото на едно бъдещо творческо сътрудничество.